Основата на здравето, клетъчно благополучие с Coral Club. Нашите тела са невероятни машини, съставени от трилиони миниатюрни клетки, работещи в синхрон. Тези клетки са основните градивни елементи на живота. Те изграждат нашите тъкани, органи и системи. Coral Club разпознава тази фундаментална истина. Ние разбираме, че истинското здраве започва на клетъчно ниво. Coral Club възприема иновативен подход към благополучието. Ние се фокусираме върху подпомагането на оптималната клетъчна функция. Това означава да гарантираме, че всяка клетка получава това, от което се нуждае, за да процъфтява. Също така означава да елиминираме това, което може да навреди на тези жизнено важни градивни елементи. Нашите тела непрекъснато се обновяват и регенерират. Това прави клетъчното здраве още по-важно. Когато клетките ни са здрави, нашите тела са по-добре подготвени да функционират оптимално. Тогава ние сме способни да живеем живота си пълноценно. Четирите стълба на клетъчното здраве. Подходът на Coral Club към клетъчното здраве се основава на 4 ключови стълба – хидратация, детоксикация, хранене и защита. Тези стълбове работят в синхрон. Това гарантира, че осигуряваме цялостна подкрепа за естествените лечебни способности на организма. Хидратацията е от решаващо значение за транспортирането на хранителни вещества до клетките и отстраняването на отпадъците. Coral Club предлага продукти, които стимулират оптималната хидратация. Детоксикацията е от съществено значение за елиминирането на токсините, които могат да увредят клетките. Coral Club предлага продукти, които подпомагат естествените процеси на детоксикация на организма. Храненето е жизнено важно за осигуряването на клетките с градивните елементи, от които се нуждаят. Ние предлагаме гама от продукти, богати на основни витамини, минерали и антиоксиданти. Защитата се фокусира върху предпазването на клетките от увреждане, причинено от свободните радикали и стресовите фактори на околната среда. Нашите продукти съдържат мощни антиоксиданти. Тези антиоксиданти помагат за неутрализиране на вредните свободни радикали. Ефектът на доминото – клетъчно здраве и цялостно благополучие. Когато нашите клетки процъфтяват, целият ни организъм се възползва. Клетъчното здраве е неразривно свързано с нашето цялостно благополучие. То влияе на всеки аспект от живота ни. Подобрените енергийни нива често са пряк резултат от подобрената клетъчна функция. Силната имунна система е изградена върху основата на здрави клетки. Здравословното стареене се подпомага от защитата на нашите клетки от увреждане с течение на времето. Дори нашата умствена яснота и емоционално благополучие са повлияни от здравето на нашите клетки. Като даваме приоритет на клетъчното здраве, ние инвестираме в холистичен подход към благополучието. Ние се даваме сили да живеем по-здравословен и по-жизнен живот. Раздел 4. Реални хора, реални резултати, истории на трансформация. Безброй хора са се докоснали до преобразуващата сила на подхода на Coral Club за клетъчно здраве. Тези истории са доказателство за ефективността на нашите продукти и философия. Анна, заета майка на 2 деца, се бори с ниска енергия и постоянна умора. След като включва продуктите на Coral Club в ежедневието си, тя забелязва значително повишаване на енергийните си нива. Тя се чувства по-концентрирана и по-добре подготвена да се справи с изискванията на ежедневието си. Петър, пенсиониран учител, е загрижен за поддържането на здравето си с напредване на възрастта. Той започва да използва продуктите на Coral Club, за да поддържа имунната си система и цялостното си благополучие. Той е развълнуван да открие, че има повече енергия и жизненост, отколкото е имал от години. Тези истории са само един поглед към положителното въздействие, което Coral Club е оказал върху живота на мнозина. Те подчертават потенциала на приоритизирането на клетъчното здраве за постигане на оптимално благополучие. Раздел 5. Открийте разликата с Coral Club. Coral Club е посветен на това да даде възможност на хората да поемат контрол над здравето си. Ние вярваме, че истинското здраве започва на клетъчно ниво. Нашият иновативен подход, основан на 4 стълба на клетъчното здраве, осигурява цялостна подкрепа за цялостно благополучие.
Каним ви да се потопите в света на Coral Club и да откриете силата на клетъчното здраве за себе си. Нашата гама от висококачествени продукти е старателно формулирана, за да подпомогне естествените лечебни способности на вашето тяло. Присъединете се към общността на Coral Club и се впуснете в пътешествие към оптимално здраве и жизненост. Посетете нашия уебсайт или се свържете с представител на Coral Club днес, за да научите повече за това как можем да ви помогнем да постигнете своите цели за благополучие.